Какъв луд бе, педерас? Пусни от тебе, Дани. Пушка ми, не. Що напусна ранените, бе, Дани? Ще напусне ранените той. Абе, дръпни някакъв филм, гледам. Место. Сега ли бе? И като спиваме. Ти луд ли си бе? Защото съм на първо место. Damage taken. Защото си слабак. И на стат ще видиш кой е на първо место. Ей, кой е на първо место, бе? Кой? Кой е на първо место? Ти играй 5-те игри с Фиора. Как не можеш си на първо место? Война. Я виж само. Ти си на първо место, война. Не мога, брат. Ама той е на първо място по Damage Taken, бе, братле. Абе, Защото има 5 игри. Гледай това! Ама той е по Damage Taken, бе, не е Damage Done, бе. А? Това е Damage Taken, бе, не е Damage Done. А, да. Кажи го да му да кам. Ето е Дани като боксова круши, поема. Бата, я виж само с Катерината каква играя. и гледа Damage Taken. Сега не искам да си щупиш главата в този контакт до тебе къде. Какво да направя? Да бъркаш пръсти вътре в контакта. Ама да си ги наплюнчали? Да. Да, и двамата, бати педераски, мръс. И аз се бете, бе. Я покажи денката. Мога да го оближаш ако искаш. Да го оближим ли? Да, я дай да видим денката. Няма бе. Ей се. Ще ме гледате. Я па готова на